Аржентинецът Николас Кикер официално бе уличен в уреждане на матчове, като така световният номер 84 стана най-високо ранкираният играч, който е хванат да играе против правилата. Все още не е обявено какво ще е наказанието на тенисиста, но той вече има забрана да участва на турнири, докато съдбата му не стана ясна. Кикер бе премахнат в последния момент от тентри и листата за руангарос Гарос, след като през седмицата бе в Париж и тренираше на кортовете на откритото първенство на Франция. 25-годишният тенисист е обвинен в участие на уредени матчове от 2015 година на ниво Чалънджър. Изслушването му пред съда е било на 20 марта тази година в Майами, като му е било позволено да продължи да се състезава преди официалното решение да излезе. От тогава Кикер участва на 6 ATP турнира и игра за Аржентина срещу Чилич Купа Дейвис.